Добър ден, аз съм Цветан. Аз съм Благой. Благой. Така, ние сега ще представим един клип за най-дразнещата игра, Flappy Bird. която може да ви изкара извън релси. Ако видите нещо, което чупим, Да. това най-вярно е, защото ние сме умряли на една точка или на две. И защото играем Flappy Bird. Точно така. Най-дразнещата игра. Точно така. Най-дразнещата. Много дразнещата. Най-дразнещата поколение. Добре, стига. Повече. Да, прав си, вече да почваме. Ето ти таблета. Добре, и почваме. Сега съм аз, имаме по 3 опита. Ето Flappy Bird. Започваме. Още малко ще стигнем до тъпите тръби. Майка ти! Спокойно, 16. това е играта. Ето, рекорд 16. 16. Така, Имаме... втори опит. Точно така, имаме по 3 опита. Дали ще загуба? Сигурно ще загуба. И последния опит. Току-що изгорях на 2. Тъпа игра. Какво да ви кажа? Имитация на Супер Марио. Една от първите игри. Което е готино. 7. Така, моят тотален рекорд е 18. Ето, вижте. 18, но е 16. Да. Първи опит. Първи опит 16 и него зачитаме, защото все пак това беше най-високия. Да, точно така. Сега ще е Благо. Точно. Сега той почва. И сега ще стигна до тръбите. Може би затова не може да лети, защото има толкова големи устни, че са като на фолк певица. Точно така. Техните Едни винаги силиконови са по-големи. цици ще стане, ама уникална фолк певица и без 8. талант. Ето, Първия е 8. Точно така. Втори опит. Тази тъпа риба с крила и силиконови устни почва да дразни. Еба майката. Издава гаден звук, като преминавам през тръбите. Как реши така? И аз съм победител, но ще направим и трети опит, но няма смисъл, така че Както ви казах, той сигурно ще победи. хайде да снимаме докато да видим кога ще падна. Добре, вече може да се разбиваш. Показва, че можеш да играеш. Не, още не съм показал нищо. Така, няма смисъл трети рунд, защото, както виждате, аз загубих. Ето, победителя! Само носите!